Сирийското правителство е успяло да си върне част от териториите, изгубени в началото на годината, благодарение на руската военна интервенция през септември. Роден 58 година в Кюстендил. Младенчо Боянчов Станков. На улица Райна Цанева. Родилното е било тогава. 92 и 3 година в Германия и Холандия. Търсиме работа и тук беше много голяма мизерия тогава. Беше трудно да нямаше работа, няма пари. И критичният период на преход, така да се каже, на политически преход, икономически всичко. Да осмислиш всичко какво си правил. Трябва да останеш сам. Времето да те натиска нещо, което ти си направил сам, за да се усетиш. Не, че някой друг ти го прави. Защото ето там съм сам далеч от тук. Немско говориш български, почваш да се чопиш. Защо това не си направил, защо си стигнал до там. Сега какво правиш там, какво ще направиш и докато си, когато си дойдеш, какво ще постигнеш. Благодаря и довиждане. Мерси. И на тебе. Като попадаш в ситуация на безизходица. И смисъл, ако го знаеш, че стигаш там, пропадаш и стигаш и знаеш, че, нали, че има някакъв миг на възвръщаемост, че ще се спасиш, да, ама като пропадаш и виждаш, че няма на къде и в един миг се осъзнаваш, че си се свестил, че си се оправил, примерно, че не те е толкова, значи си бил слаб. Не трябва да се отпускаш, да пропадаш, да се отпускаш, че е безизходица. Винаги има изход на нещо. Безизходицата е вече, когато виждаш, сам го правиш, че няма на къде. Значи ти си виновен, си го предвидил, си го премислил. Чакай. Ай, скачи. Чао, приятно да сте. След това трябва да се пробваш сам, да пробваш лева, нали, ръка, крак, всичко сам, дори на пръстче сам да тренираш, да видиш на какво положение може да изтърпиш болка или удовлетворение от силата. От всеко едно нещо. Не всеки път, нали, но е така като останеш. Да си сам, трябва да пробваш себе си. Че отстрани никой не може да усети. Ти можеш и да издържиш още една секунда или още един час. Леле, какъв си нещастник, леле! Айде, гледай си работата. Уловец. Не можеш да тури от начанта ябълки. Нещо, което ако те тормози, но трябва изповед, нали, поне всеки религии вера това, има, няма храм. Не е задължително храм да си застанеш сам в планината, в гората, на място, което на тебе ти прави кеф, да си говориш, да питаш и може да чуеш някой друг глас, да ти отвърне, да ти каже кое те боли, кое не. Науката е напред, сега не знам, не знае, че за живот на Марс. И най-интересното беше, като го чух това нещо, последната рецензия за живота на Марс. Нали, има билети закупени колко човека, ама било без връщане. Вика, те всичко са подготвили, нали, платили, но да не забравят, че е без връщане.